Дай ей тъй да седнем в едно паркче, хем да си починем малко, хем да ти поразкажа интересни факти за града. Има си едно хубаво паркче тук, виж. Дай тук да седнем малко на хладничко и да си починем. Та в Лондон има над 170 музея, повечето от които, да знаеш, са безплатни. Има и над 230 театра. А лондонското метро е най-старото в света. Първата станция се изгражда още през 1870 година. В града живеят хора от над 300 националности. Както може да си представиш, най-много май са от Индия и Пакистан. А и в Лондон има толкова индийски ресторанти, колкото няма в цяла Европа. В града има и 9 милиона дървета, горе-долу колкото са и хората в града. Добре поддържан зелен град. В Лондон, както ти казах в предното видео, е и най-голямата японска общност в Европа. В града има над 45 000 японци. Горе-долу толкова са и китайците, може и повече да са. Тук в града е и най-малкият полицейски участък, с площ колкото една телефонна кабина. Намира се на ъгъла на Трафелер Сквайр, нещо такова беше. В Лондон се намира и най-старата книжарница в света, която е работила без прекъсване от началото на създаването си. А тя е отворила врати още през далечната 1797 година. Другото интересно в града е река Темза. Тя е приливна река. Има си и приливи и отливи като в морето. И разликата в нивото е 7 метра. При прилив и отлив. Та Лондон си е доста интересен град. Хопвай, Семки. Хайде, и турче около Бъкингамския дворец. После да не кажеш, отиде до там и не го показа. Ей, ще направим една обиколка сега тук. Какви са тия? Ами гардовете на крал Чарлз. Да знам какви са. Мотористи. А ти кажа нещо интересно за Бъкингамския дворец. Вижте. Щом знамето е вдигнато догоре, нали? Значи кралят е тука. Кралят или някой от принцовете. Дай да ти разкажа и историята й. Първоначално на мястото на двореца има една къща, която е построена през 1705 година. За кое е къщата? Ами за херцога на Бъкингам. А през 1760 година крал Джордж III е купува за резиденция на своята кралица Шарлота. И това нещо става известно като дворецът на кралицата. А следващият крал Джордж IV решава да я превърне в кралска резиденция. И иска помощ от архитект Джон Неш, който я разширява и придава днешният вид. А през 1837 година, когато кралица Виктория се възкачва на трона, решава да я направи официално лондонска резиденция на британските краля, на британските монарси. Та това нещо има общо 725 стаи, 52 спални, които са отредени за краля и гостите й, и 180 спални за персонала вътре. Има общо 19 зали за приеми. Има и 80 бани вътре. Както ти казах, когато кралят е вътре, на покрива се издига кралското знаме. Това е британското, ама де да знам, може и да е вътре Чарлз. Дворецът има и таен изход за напускане на сградата, което излиза към Грин парк. Та ако някой нападне краля, той напуска през тайният изход. А иначе през Втората световна война са я бомбардирали 9 пъти. Но крал Джордж VI и кралица Елизабет остават вътре до края, за да подкрепят народа. Поне уж официалната версия е такава, разбираш? Както и да е горе-долу, това е историята на Бъкингамския дворец. Е такава една сграда, която продължава и нататък. Има си един голям такъв парк. Англичаните сигурно се гордеят с краля и кралицата си, обаче те са извършили много злини по света. Което място е напуснала Британската империя, там винаги е оставила проблеми. Такива проблеми сега има между Пакистан и Индия, заради Кашмир. Проблеми имат палестинци и израелци, знаеш. Защо го прави? Ами нарочно, за да имат винаги нужда от тях. Краля и не краля, валла. А това тук са златните порти на краля. За Англия, знаеш, казва се, че е империя, където слънцето никога не залязва. Защо Гурбетчио? Ами тя е една такава империя, която има свои колонии из целият свят. Разбираш ли? Където и да обиколи слънцето, грее върху империята. Има един съмнителен самолет тук. Много бавно се движи.
Не каза колко струват там жилищата, Гурбетчо. Казвам ти веднага. 2 милиона и 300 хиляди. 123 хиляди. Апартаментче. 1 милион и 300 хиляди. Милион и 300 хиляди пак. Това май е магазинче, ама. Тук имаме за 850 хиляди. Това може да го вземеш виж. Та даваш 1-2 милиона и си лондончанин вече. Дай да влезем в един магазин на Amazon направо. Amazon Fresh. Хранителните продукти. Това мисля, че са магазини без касиери. Дай да поразучим малко цени си. Колко струват сирената, Гурбетчо? Това е 1,89, ако си Prime. Аз съм примерно Prime. За нас има промоция. Хумус евро и 10. Зехтин 3,71 е такова пакетче. Амазон, ама пак си е скъпо. Това и при нас са горе-долу по 2 евро. Соево мляко. Евро и 50. Евро и 70. Някаква такава храна. 5,20. Пиците по колко са? 2,50. Виж, пиците са нормални. Тук има и за 4,50. Искаш ли мидички? Валва. 2,40. Яйцата по колко са? 3,40, 12 броя. 2,90, 6 броя. Мюсли, това, такива работи по 4-5 евро. Та си има 5,70. Чипса е по евро и 80. Кока-кола 8 броя, 4,70. Има едни такива портокалови питиета, 4 евро. Швепс 1,12. Това е ефтино виж. Чипс 2,40. Валкерс 1,90 на промоция. Хляб не показа. Веднага евро 35. За тия, които са правим, евро и 20. Сапуни Дов евро и 90. Кетчуп 2,50. Това хубав магазин. Има едни такива питиета виж. За евро 25. Взимаме си един йоркширов чай. 80 броя има утре за 3,40. Салат крем на Хайнц 3,40. Хайнц томато кетчуп 4 евро. Риба тон 4 евро. Аде? Ама 4 броя. Има такъв фасул. 4 броя за 4,25. Това сладки ли са? Какво са? Кейки. Точно. 4,25 пак. Да си вземем и една сода от Амазон. Вода няма ли вода? Ако са биричките, има водка Смирнов за 2,20. Такива. 13 паунда. 10 паунда. 19 Кримес. 11 паунда. Корона екстра 12 паунда. 10 броя. Джеймс Шет. Кое е това? Водка. Вино. 6,40. Има едни такива шоколадови блокчета. 3 евро. Шоколад ли е? Кое е това? Кайнар. Може и да не е шоколад. Водата е евро и 40. Содата е 1 евро. Чакай, аз си намерих вода тук. 80 цента. В магазина на Амазон влизаш, взимаш си, на излизане удреш картата и това е. Не ги маркираш продуктите. То камерата те вижда какво си вземал и направо ти ги хваща. Да ти покажа малко и около шерки. И сме в Лондон Бридж Стейшн. Лондонската ЖП гара ли, автогара ли, метро станция ли. Ай Гурбетчета да седне да си почине, пък каквото ще да е. Насреща виждам един такъв магазин. Да влезем ли за те? И изборих се. Хайде и на Бридж Таура. Красиво е.
Аз не можах да ти покажа и мостове, човек. Ама е красиво, виж. Средновековието с модерното. Лека по лека се прибираме вече. Гурбетчета трябва да намери Ливърпул Стрит Стейшн. Оттам хващаме автобуса за летището и айде, селям алеким Дойча. И до нови срещи Лондон. Някой ден ще се отбием пак. Взех се едни и такива неща от Теско. 2 паунда. Ама са хубави, с стафиди. Его автобуса ни и айде към летището. Обаче нощният живот на Лондон е, да ти кажа, голяма работа. 12 през нощта сме. Даже 12:20. Толкова е препълнено летището, че не мога да си намеря място да се изпръне. Ей, тук лягам и спя 2-3 часа, братко. Изморих се.